Oare mi s-o sinistite când se vătiră glavata a ceaște na половина пълна или ceaște на половина празна? Всякакви бактерии, които ако ги пустиш на Марс, пред стопът на там, ще го колонизират. Кев, бредиш и кев! Защото някъде, а това ти го натякват в кръсване във вечерните новини, някой така ще ману е загазил, че нямаш представа! Гледате ме с тия двете малките и ме преценявате, нали? Много гаден нафиг. Не да. Нездравословен, скъп. Ето, например, искате да знаете аз какво харесвам. Крем брюле, пате, суфлета, тартата, тенгаш и дроб, крем супа от мозък. Много те някак на стояло се опитва да свалям килограми аз на това. Шоколадов маркес с белтъци, ремолада, пиле, прикъсе. Слушай, проблем обаче е, че не стрици. Тия то не е. Сега съм на диета сандвич с ярчена салата. Тигро вискари и шафуа, а на торо крем супа, дибър и сос шофла, пуйка, марина, след. Един сандвич с ярчена салата на всеки два дни. Сваляш килограми като песен. Пълнени калмари, бокен, барматен, зайк, по-нормански, бретонски, умлет, самарина, рулоте, каже, пълнени пък пъдъци с лимон и мащевка. Пластините просто се тупят за винаги. Това ще кажа, че това е магазина, в който пазарува супермен, бай. Отказвам се. Мафиоти, които се разтъкват нагоре надолу в перите си, прилични на кораби, огромни. Яхти, какво мислите правят? Образували са картел. Пият биричка, тупи си кръка, принцовки, всякакви други гадости. Бахте, ебано! Повръщат! Е, на това му викам аз култура! Има ли нещо общо между това и карането на ски? Ай, няма! Ако не